There was a survey some years ago which asked many thousands of people what were their greatest fears. И това изследване включи много хиляди, много хиляди народ, на който беше зададен въпрос, какви са най-големите страхове. The three highest ranking fears or phobias. Are you familiar with that word? Yeah. И трите най-големи страха или фобии, надявам се знаете тази дума. Was fear of dying. Fear of death. Беше страх от смъртта, страх от смъртта. Fear of spiders. Страх от спайдери. And fear of public speaking. И страх от говоренето пред аудитория. So this is a very, very brief overview because this is a workshop. Кратичен преглед, защото формата, в която правиш нещата, е семинарна форма. So, how many of you would like to take the microphone from me? Колко от вас ще искате да вземете микрофона от мен? Аз съм Гергана Димитрова и съм на 62 години. So, the first thing I noticed about our speaker. Първото нещо, което забелязвам за нашата говореща, was an excellent point. She came up here, the first thing she did was a big smile. Беше едно очарователно, много важно нещо. Първото нещо, което тя стори, когато излезе пред аудиторията, усмихна се широко. Okay. Who would like to be next? И кой ще бъде следващия? Yes, please. Моля да поделите. Здравейте на всички. Казвам се Лиляна Хорова и се занимавам с email маркетинг. И ужасно много се притеснявам да говоря пред хора. Even though our speaker was anxious, въпреки че говорещата беше мъничко напрегната, she stood well. Тя беше в правилна позиция на тяло. Здравейте на всички, значи ние сме Бего, те също така Антония, сега Тони. Отсога съм тук. Speaker there raised a very good point because he said that public speaking, listening is very important. Тони направи много хубава бележка, много хубаво отбеляза, че половината от доброто говорене е хубавото слушане, внимателно. If you are faced with a very large audience, ако ти даде много голяма публика, a good tip is to perhaps take the first five or six rows of the audience and think of those as your key audience. If you can deliver to them, the rest of the audience will also benefit. Да, ако е много голяма публика, че един стадион хора, аз си отговарям, можете да се съсредоточите за по-лесно върху първите 5-6 реда и да правите, да насочите своята реч към тях. Ако успявате да направите презентацията си за първите 5-6 реда, вие ще успеете и за цял стадион. So, just to emphasize once again, brilliant, and congratulations for actually being. Какво още веднъж искам да ви кажа? Чудесно, поздравление за това, че наистина сме тук. Сега. You've learned a lot. Научихме много. Have you taken lots of notes? Много записи си говорихме. Good. Question is now, what are you going to do with it? И сега идва тежкият въпрос. Какво ще правите с тези бележки? Go out and just do it. Да излезете и просто да го направите.